Кандидатстването след 7-ми клас – съдбовен избор, който не трябва да се оставя на случайността. В образователен център ИНСА знаем колко важно е бъдещето на вашето дете. Именно за това ви предлагаме цялостна, професионална и индивидуална подкрепа в 3 ключови стъпки. Първа – диагностичен тест с 50 въпроса. Открийте силните и слабите страни на вашето дете. Интелектуални умения, мотивация, интереси и възможности. Нашият тест е създаден специално, за да покаже къде блести детето и къде има нужда от още подкрепа. Втора – индивидуална кариерна консултация. На база на резултатите ще получите детайлен анализ и експертна препоръка за най-подходящите профили и направления. Нашият кариерен консултант ще ви помогне да направите информиран и уверен избор. Трета – 60-минутна среща за балообразуване и подреждане на желанията в системата на МОН. Тук се крие успешното класиране. Ще ви помогнем да подредите желанията стратегически и коректно в електронната система на МОН, така че нито едно възможно място да не бъде пропуснато, нито една мечта пренебрегната. Запишете се за консултация сега. Местата са ограничени, а всяка стъпка е решаваща. ИНСА, ние вярваме във възможностите на вашето дете. Помогнете му да избере правилния път.